Добро утро отново. Аз съм Марин Маринов. Вие сте със сутрешния блок на Българската национална телевизия. Продължаваме с темата 10 ноември, 20 години по-късно. След малко ще продължим с гледни точки на хора, които са били близко до събитията тогава и в дните непосредствено преди и около на самия 10 ноември, веднага след това. При това обаче вижте един репортаж на Стоил Рошкев за това какви са спомните на хората, посрещнали промените преди 20 години. На 10 ноември 1989 година бях в 7-ми клас. Дори на нас, 13-годишните тогава, новината за свалянето на Тодор Живков от власт ни дойде като гръм от ясно небе. Все пак, откакто се помнехме, той беше на държавното кормило и бе огромна изненада да чуем думите. Изпращайки другаря Живков на заслужен отдих, ние най-сърдечно му благодарим и му желаем още дълги години здраве, бодрост и творческа активност. От радиото, спомням си, чух новината. После гледахме по телевизията. А на 17 ноември, когато Петър Младенов беше избран за председател на Държавния съвет на мястото на Тодор Живков, и ние, учениците от 7-ми Б, се докоснахме до историята. Класната ни качи в един тролей и отидохме да го приветстваме. Тък му слязахме от тролея, а Петър Младенов, на когото вече гледахме като на символ на промяната, идваше от Народното събрание. Имаше много хора. С учениците ми се радвахме. Изобщо 10 ноември отприщи грандиозна вълна от вълнения. Митинги, бдения, шествия. И големи и малки носехме значки, плакати, знамена. Славни времена бяха. Родените тогава деца на прехода са вече студенти. И 89-та за тях май е най-вече само цифра от ЕГН-то. Какво знаете за 10 ноември 89-та година? Нищо почти. Не са ли ви разказвали? Доколкото знам, датата на прехода се води. Слизането на БКП от власт. Тогава се извършва реформа в България. В смисъл, променя се от тоталитаризъм или нещо подобно към демократизъм. Колелото на историята се върти, времето безмилостно изтрива спомени. Какво ли ще знаят за 10 ноември родените сега?